Това растение може да ви подскаже къде е възможно да има самородно злато около златоносната река. Гледайте това видео и след малко ще разберете кое е то. Преди около седмица мина един стар клондайски тигър и каза, че тази книжка, основните правила за промиване на самородно злато, е уникална, доста добра и че има обаче нещо да добави. На тази страница, 21 страница, имаме една снимка на едно растение, което, това е полски хвощ, показва къде е възможно да има злато. Но нека да направим следното уточнение. Златото не пуска окис. Тук връзката е следната. Някои растения се развиват относително добре в кисели почви, които най-често в България са с богато съдържание на железен оксид. Знаеме, че там, където има железен оксид, е възможно да има и какво? Самородно злато. Най-често по-ситно, но защо не и такова. Това растение е всъщност един от представителите на огромното семейство пиренови. Това е пирен, ерика и калуна. Това са двата подвида, които общо взето си приличат. Те идват от Африка и в България обитават иглолистни дъбови гори, както и заблатени терени с кисела почва. Сега, точно тук е тънкия момент. В тези заблатени места, а и да не е заблатени, където има железен оксид, може да е доста далеко от текущата река, която виждаме сега. Примерно, ето е реката. Но на определени места, ако се развива това растение и, както обърнахме внимание, е описано в книжката Полския хвощ, е възможно да имаме старо корито на река, където има отложен железен оксид и оттам да смятаме, че е възможно, но вижте, не е задължително, но е възможно да има и самородно злато. Ето и тия тънки парченца самородно злато са намирани точно в такива места. Тук са малко по-големи. Пак ви показвам тук общо взето картата. Реката е ясна, но търсиме различни белези, които да ни подскажат къде може би има струпване на такъв железен оксид. Ето това е железен оксид, събран специално за вас да го показвам на приятели, на клиенти, как изглежда той. Но вижте, има места, където има много железен оксид, но няма злато. Но много често, където има железен оксид, има и злато. Защо? Защото и то е тежко, макар и по-леко, но е тежка фракция, както и самородното злато. Фърляйте по един поглед за това растение. Знаете, че ериката може да достигне и 1,50 м височина, дори и повече. Сега, в България рядко се среща. Ериката е в червената книга на застрашените видове. И затова може би не е включено в книгата, но е хубав белег. Източни Родопи, Странджата, в Северна България дори са ми казвали, че има такива растения. Хвърляйте по един поглед. Пожелавам ви само цветни сигнали.